машинен бал ЕООД и нашите доверители от Brainiac ЕООД, като тази сделка цели придобиването на собственост върху две машини, като тази сделка следва да бъде първоначално квалифицирана като търговска, тъй като и двете страни са търговски дружества, регистрирани в България, тъй като и по тази причина следва да се прилага на Търговския закон. Освен това има арбитражна клауза, която при възникнал спор следва да бъде отнесен към арбитражен съд при Българската търговско-промишлена палата, като в този случай ние твърдим, че и тази клауза преживява договора, който в последствие е развален по съгласие на двете страни, като в подкрепа на това се позоваваме на член 19 от Закона за международен търговски арбитраж, както и учебника на Живко Сталев за гражданско-процесуално право, където на страница 672 е подкрепена нашата теория. Така, след като изяснихме тези първоначални факти около казуса, следва да предявим нашата претенция. Тук ние смятаме, че е на лице с споразумение, което след като е развален договора и са платени 10% от дължимата сума, след неговото разваляне в Siemens Industrie Machining Know остават тези 10% в размер на 372 000 евро, които той е задължен да върне на нашите доверители от Brainiac. Но при последвалия сключен договор за финансов лизинг и същевременното споразумение за уреждане на въпросите, свързани с този финансов лизинг и предходните отношения, т.е. именно този договор, който е развален по взаимно съгласие и за който говорих предварително, по тази причина следва и преживяването на арбитражната клауза, а също и от споразумението, което е изключено, следва да се има предвид, че то представлява и според нас ние твърдим, че то е една делегация, тъй като имаме от една страна едно задължение на Siemens спрямо Brainiac, а от друга страна настъпва друго задължение от Pegas Leasing, който е лизингодател в случая, да закупи тези две машини, процесните машини, да ги закупи от Siemens. По този начин става, след като с споразумението се прехвърлят тази сума, вместо да се връща на нашите доверители, те след това без да се връща, тя се... Така. Тази сума се прехвърля в полза на лизингодателя Pegas Leasing AD. Тоест, в случая Brainiac, който по принцип трябва да получи тези пари, той се явява кредитор и на двамата, като се сменя длъжника по тази делегация. От друга страна, става въпрос за една пасивна съвършена делегация за задължаване от страна на Pegas Leasing. Текстът на споразумението не дава индикация, че извършеното авансово плащане представлява първоначална вноска по договор за финансов лизинг, затова следва да бъде разделено основанието на задължението относно сумата на споразумението, т.е. това уреждане на сумата, която следва да бъде върната поради разваления договор и договор за финансов лизинг. Т.е. не би следвало, това, което искаме да кажем, че не би следвало тази сума, която Pegas Leasing дължи на Brainiac, да бъде приспадната от сумите за финансов лизинг, тъй като става въпрос, че те са уредени в споразумението като едни периодични суми
и не става въпрос за приспадане от тях. Така, с оглед на възражението, което е направил Pegas Leasing АД, че е бил въведен в заблуждение, според нас това задължение възниква по силата на споразумението, където Pegas Leasing е също Pegas Leasing, Siemens и Brainiac са страни по него, като Siemens Industry Machine Bau и Brainiac признават, че такова плащане е извършено и последиците от това признание влизат в сила, независимо дали то фактически е станало или не. Тоест, това въвеждането в заблуждение, което е твърдяно от Pegas Leasing, не следва да бъде от значение по това споразумение. И на това основание, ние твърдим, че за да има умишлено въвеждане в заблуждение, което е необходимо да е налице, измамата следва да се отнася до съществен елемент на сделката, а като в случая дори да не е направено такова плащане, то е признато от Siemens и не би следвало то да бъде претендирано, и ако бъде претендирано, то не би имало тежест в съда. По тази причина, тук сме цитирали решение номер 532 от 5.10.2004 година по гражданско дело номер 1142 от 2002 година на второ гражданско отделение на ВКС по твърдението, че за да има умишлено въвеждане в заблуждение, следва измамата да бъде относно съществен елемент на сделката. Отделно по договора за финансов лизинг има направени и две плащания, които следва да бъдат върнати след развалянето на договора с нотариалната покана, която е изпратена и получена от дружеството Pegas Leasing. При този въпрос не следва да се приложи обратното действие на развалянето според член 88 алинея 1 от ЗЗД. Смисълът на тази разпоредба е, че направените вноски се компенсират с ползването на веща и затова договорът се разваля за напред, тъй като лизинга е с периодично изпълнение и се става въпрос, че периодично изпълнение не би следвало да се развалят само за напред. Но в случая, тъй като има напълно неизпълнение, не може да става въпрос, че направените вноски се компенсират с ползването на веща. Последно, което искаме да кажем е, че развалянето на договора не изисква предизвестие, тъй като е необходимо субективно изпълнението да е станало безполезно. Първоначалният договор за доставка в пилотните машини е сключен през февруари 2008, когато икономическата ситуация в страната бе по-благоприятна и бе налице повече работа. Към сключването на договора финансов лизинг тази установка беше същата до голяма степен, но към момента на развалянето, към 12.10.2009 година, вече бяха настъпили ефектите на икономическата криза, което доведе до намаляване на обема работа и отпадането на нуждата от повече машини. Тази настъпка безполезно се пряка връзка с неизпълнението от ответника, тъй като бе изпълнено на време, престацията би била в интерес на ищеца, но към настоящия момент тя била в негова тежест, тъй като изпълнението би довело до ненужни разходи и по тази причина неговото бъдеще изпълнение е безполезно. Още искам да кажа, че ефектите от икономическата криза са ноторно известни и следва да падат под хипотеза на член 155 от ГПК. С оглед на гореизложеното, моля арбитражния съд да отсъди Pegas Leasing АД да изплати сумата от 46 000 евро, да върне заплатените две вноски по финансов лизинг в размер на 74 400 евро и платената такса управление в размер на 12 000 евро, ведно с мораторната лихва и за забава и вноските по делото.